Днес ви каня на пътешествие в света на красивите букви. Те не са просто символи. В тях се крие магията, която ни позволява да изразяваме мисли, чувства и мечти. Всяка буква има своя история и характер. А чрез краснописа може да им вдъхнем живот. Тази поредица от видеа е посветена на търсенето на красивите букви. Едно вълнуващо пътешествие към необичайни, вдъхновяващи места. Днес се намираме в Троянската света обител, духовно средище с дълбоки корени и непреходна красота. Фотография и видеография Найден Индерлийски, Троян. Разговаряме с архимандрит Стефан, който ще ни разкаже за културното наследство в Троянската света обител. Здравейте, архимандрит Стефан! Бих искала да ви питам за историята на Троянската света обител. В нея идват много хора, които търсят себе си или по други причини, най-различни. Здравейте и добре дошли в Троянската света обител. Вие сте добър приятел на нашия манастир. Имаме осъществени много хубави, благородни инициативи заедно. Радвам се, че мога да бъда ваш гост и същевременно ваш домакин в днешния прекрасен ден. Троянската света обител, която е третия по големина манастир в нашата родина и най-големия в северната част на страната ни, има много дълга и интересна, интригуваща история. Твърди се, че първият манастир, първото духовно средище на това място, е основано в X век, като за година се приема 927 година, когато е основана и първата българска патриаршия. След това манастирът споделя историята на многострадалното ни отечество и под османския ятаган бива разрушен и предаден на запустение. Историята мълчи до началото на 17 век, в самата 1600 година, когато в руините на този древен манастир се заселват двама монаси, неизвестни по име, духовен старец и единственият му ученик. След някое време, на път за българските градове от Татък Дунава, на територията на днешна Румъния, при тях се отбива за отдих и обновяване на своите духовни и физически сили един монах от Света гора, който носил като благословение за градовете, в които отивал, образ на Пресвета Богородица Трояручица, който образ бил нарисуван, написан в Хилендарския манастир като благословение за вярващия български народ. Когато отпочинал и решил да продължи пътя си, монахът потеглил с иконата, но на едно малко разстояние от манастира, сегашния, коня, който пренасва иконата, се спъва и пада. И този монах разбира, че Божия промисъл е такъв, че той трябва да поостане още известно време при своите духовни приятели. Когато отново прави опит да тръгне,
случката се повтаря. И така, до третия път, до третия опит да напусне Троянския манастир, когато конят се препъва, пада и умира на същото това място. И така, Божията майка показва своята блага воля, този нейн образ, да остане сред дебрите на чутовния Троянски Балкан. Това чудо именно полага и началото на съвременното съществуване на нашия прекрасен Троянски манастир, който от момента на оставането, идването на чудотворната икона на Света Богородица Троеручица до наши дни не е преставал да съществува. След това чудо монасите прибрали образа на Пречистата Богородица в руините на древния манастир, построили набързо една малка дървена църква, в която да приберат и да поставят достойно този прекрасен образ. И множество люди, и верни, и неверни, отблизо и далеч започнали да се стичат, за да видят наистина ли Света Богородица е проявила такова голямо чудо и такава милост към българския народ, страдащ тогава под управлението на хора чужда вяра, хора с недобри намерения към българина. И много от тези хора, които са дошли да се убедят в това чудо, остават в Троянския манастир или в неговите околности. Така се заражда и новото монашеско братство. Така се заражда и нашето прекрасно село Орешак. Така се заражда и съседното на манастира село Черни Осъм. Всички тези малки, прекрасни населени места водят своето начало от Троянската света обител, благодарение на която те са създадени, благодарение на която те съществуват в този си прекрасен вид и сега. Втората част на вашия въпрос е като допълнение на славната история на нашия манастир. Защото по същия този начин, както в 1600 година множество люди от всички краища на страната, а сега вече от всички краища на света, се стичат при образа на Пречистата Богородица Троеручица, за да кажат пред нея, като пред майка, своите трудности, своите проблеми, своите болки и също и своите радости. И да получат от нея помощ, изцеление, благословение, майчинска подкрепа и утеха. И ние, братята на Троянския манастир, всеки ден сме свидетели на това, че никой не си тръгва празен. Всеки, който е дошъл с добро сърце, с вяра, страх Божий и любов и е пристъпил благоговейно пред образа на Пречистата Богородица и по този начин и към първообраза, самата наша небесна владичица, е получил това, което е просил от Бога, или по-точно, е получил това, което е било най-доброто за него. Тъй като често се случва така, че ние да искаме нещо, но то да не е тъй добро и тъй полезно. Но Бог, който познава всеки го, от утробата на майка му, познава всеки и дома и нуждата му, знае какво да ни даде. И знае точно от каква милост, в каква степен и как точно проявена ние имаме нужда в нашия живот. И наблюдавайки всеки ден множеството поклонници, дошли при Божията майка, си спомняме оная хубава приказка, която казва: никой не ходи за вода на пресъхнал кладенец. Не изчерпаеме кладенеца на богородичните чудеса. И за това свидетелства именно
голямото множество от верен, благочестив народ, който идва в нашия манастир. И то не е само поведнъж. Много хора, които идват, имат своя традиция за себе си, за своите семейства, да идват често при Божията майка, по мярката на своите възможности, разбира се, което свидетелства и за нейната огромна милост към всеки един. Разбира се, има и много хора, които прекрачват прага на светата обител, водени от интерес, от любопитство, от пламенно историческо търсене, от любов към българската култура или към прекрасната природа наоколо. Има много хора, които влизат в богородичните двори, като, простете за израза, критици на това, което ще видят и ще намерят тук. Но знаете ли, има една много хубава приказка. Много влизат в манастира като невярващи, но никой не излиза от манастира като невярващ. Защото Пречистата Богородица толкова силно и в същото време толкова финно и деликатно покрива нашето място със своя майчински покров. И така мило благославя всички поклонници, всички туристи, всички посетители, че никой не остава безразличен и към прекрасния Троянски манастир. И разбира се, към биещото сърце на нашия манастир. Чудотворния образ на Пресвета Богородица Троеручица. Благодаря. Искам да ви питам, каква е ролята на молитвата в ежедневието на съвременния човек? Струва ми се, че все повече има нужда да посещава манастир и църква, за да се справи с натовареното ежедневие, и около мен хората, които го правят, се увеличават. За мен като вярващ човек, ролята на молитвата в ежедневието е като ролята на диханието. Нещо, без което не може. Нещо, което те прави истински жив, и нещо, от което се лишиш от него, можеш да поживееш известно време, обаче след това, за съжаление, последствията могат да бъдат изключително лоши. Това е в моя живот молитвата. Това е молитвата в живота на всеки един вярващ християнин. И не може да изпитва нужда от молитва само човек, който не е изпитал нейното прекрасно, благотворно влияние, както върху заобикалящия ни свят, така и върху нашия малък вътрешен свят. А ние знаем, че не можем да променим светът около себе си, но можем да променим начина, по който гледаме на света. И за да променим по благороден начин нашата гледна точка, ни е необходима най-вече и преди всичко молитвата. Казвате за бързано и натоварено ежедневие. Смея да твърдя, че ежедневието на човека, на българина особено, всякога е било натоварено. И още повече, че ако трябва да сравним сегашната ли натовареност, свързана с преди всичко и най-вече работа в електронни устройства, и натовареността, която са имали нашите баби и дядовци цял ден в полето, цял ден на нивата, цял ден с животните. Простете, обаче, кой е бил по-натоварен? Това, което ни натоварва нас обаче, не е работата, не е заобикалящия свят, не е хората, не е общуването с човека,
Това, което ни натоварва и натоварва нашата човешка душа, е отсъствието на Бога в нашето ежедневие. Отсъствието на молитвата в нашия ден. Отсъствието на обичта и грижата към другия и респективно към нас. Тези неща натоварват. Защото всеки се случва да каже, едно време как бяха хората, събираха се, говореха си, общуваха си. Хората са имали духа на братолюбието, живеещ в тях. И някой ще каже, да, но са били години на атеизъм, хората пак са живели без Бога. Съвсем не е така. Защото тези хора, нашите баби, дядовци, прабаби, прадядовци, те са всъщност от плодовете на дървото на вярата. Тогава, когато в българската земя, при управлението на богопомазаните царе, християнската православна вяра е била силна и се е ширила навсякъде. И тия наши предци, редом с всички други учебни предмети в своите училища, се изучавали най-вече и преди всичко вероучение. И когато те са израснали, възпитани по този начин, когато те са попили в себе си светата ни вяра с майчиното си мляко, тези хора не са били способни да живеят без Бога. Защото една обикновена ретроспекция, дори в интернет ресурсите, много лесно ще ни покаже колко по-пълни са били, например, храмовете в тия същите години на атеизъм. А сега време свободно, религии всякакви. Църквата расте и крепне. Обаче човека не търси Бога и няма нужда от Него. Защо? Защото по същата тази логика, като нашите предци, ние, нашето общество, нашето поколение е плод не на дървото на вярата, а именно на дървото на атеизма. Семето на атеизма, насадено преди на брой години, с началото на един безбожен политически строй, сега дава своите плодове. Той е израснало и сега дава своите плодове. И затова сега ще видим и не чак толкова пълни храмове. Затова сега можем да видим и отчуждаване от Бога. Можем да видим целият този стрес и тази непрекъсната, простете, истерия у хората. Защо? Защото хората нямат божествения мир. Хората не познават мира, който само Господ Бог дава. Много радостно е това, което наблюдаваме обаче също последните няколко години, а това е, слава Богу, завръщането на все повече хора към Майката Църква. Все повече млади хора осъзнават, че светът дава, но не дава така, както само Бог може да даде. Все повече хора осъзнават истината, че християнската вяра, живота като християнин, живота като православен християнин, по никакъв начин не възпрепятстват и не сбъркват нормалния в кавички живот. Все повече хора осъзнават, че това да отиваш в неделя на църква не е нито срамно, нито грешно, нито те прави по-малко човек, нито те прави по-малко готин, нито те прави по-малко вайрал. Напротив, то не пречи на това да бъдеш един прекрасен, нормален, млад човек. Напротив, дори помага. Помага, защото за тези няколко часа в неделя, които отделяш да отидеш на богослужение, в тези няколко минути, които отделяш всеки ден за молитва,
в тези дни, в които си поставяш към себе си изискването да съблюдаваш православния пост. Това е време, в което даваш възможност на умът си да почине, а на душата си да диша, да живее истински. И няма как човек, който веднъж е усетил благотворното действие на молитвата, на богослужението, да живее повече без тях. Още повече, когато осъзнаем, че те в действителност единствено подпомагат и подкрепят нашите благородни начинания в нашия жив живот, нормален живот. И друг е момента, че много от младежите, особено момчетата, търсят екшън, адреналин. Нормално. Абсолютно нормално. Това е, между другото, една и от печалните причини, поради които имаше един период, в който исляма набрави изключително много последователи. Без да обиждам всичките мои приятели мюсюлмани, нека Бог да им дава и на тях здраве, добро преуспяване и да посрещнат радостно предстоящите им празници. Сега се намираме както във времето на православния пост, така и поста на Римокатолическата църква, така и поста на мюсюлманите, свещения за тях месец Рамазан. Без желание да обидя някого, разбира се, но имаше такава тенденция на увличане по исляма поради неговото непознаване. Много младежи си мислиха, че това е една религия, която е религия на екшена. Давай да се борим, да се бием, да викаме ура, така. И много младежи се влякоха по тази работа, докато не разбраха, че всъщност истинският ислям е една миролюбива и много спокойна религия. Но да се върна на мисълта си, че християнството не е за хора, които търсят силни усещания. Християнството е за хора, които търсят спокойствие, които искат душата им, ума им, живота им да бъде спокоен. Тъй като Бог наш е Бог на мира, Бог на любовта, Бог на добродетелите. И това да търсиш мир за душата си и за ума си, пак казвам, по никакъв начин не ти пречи да живееш хубаво, качествено младените си, да се събираш с приятели, да празнуваш празниците си, да живееш като един млад човек. Ти просто, живеейки с Бога, имаш своя ежедневен, постоянен оазис, в който душата ти и умът ти да починат, да се осветят, да се облагородят и с Божията помощ да напредваш в постигането на своите добри цели и мечти. Бих искала да ви питам за предмета религия. По пътя на красивото писане срещам деца, които изучават този предмет и докато пишем красиви букви, те рецитират песнопения и това е невероятна сила и виждам тяхното спокойствие в очите, което вие всъщност до сега описахте. Гласът на църквата не е преставал да говори години наред, буквално откакто аз се помня, за това, че българските деца имат нужда от религиозно образование. Не защото ние искаме да правим нечии деца фанатици. Не искаме да направим децата ви фанатици толкова колкото учителите по математика искат да ги направят математици или също толкова колкото учителите по литература очакват всеки един ученик да стане следващия Иван Вазов. Ние просто апелираме за това децата ни
децата на България да имат право на информиран избор за своята вяра, да имат право да познават корените, същината, произхода на българската култура, на българския език, да познават стълба и крепилото на българската история и държавност, а именно през светата наша православна вяра. Ние искаме нашите деца да не изпадат в неудобното положение, в което изпадат техните родители, които често при среща с нас започват своя разговор с изречението: извинявайте, но ние сме възпитавани в друг строй и не знаем дори как да се обръщаме към вас. Ние се стремим да избегнем именно тия неща. Ние не щем да правим ничии деца фанатици, пак казвам. Ни най-малко. Ние искаме да дадем, обществото да даде възможността на нашите деца да намерят спокойствие, да намерят морални устои, да намерят нравствени ценности. И то нравствени ценности и морални устои не диктувани от някой философ, който е живял някога, умрял някога и сега вече почти забравен. А им предлагаме нравствени устои, морални ценности и образец за живот, който е непреходен, който Бог ни остави преди повече от 2000 години и хиляди досега човеци, стотици империи, политически строеве се бориха с това учение и никой не успя да се пребори. Защото сам Господ е казал: портите адови няма да надделеят над Светата църква. Но и всеки един трезво мислещ човек рано или късно в своя живот осъзнава, че истината на Евангелието е най-мъдрата, най-точната, най-финната, най-добре пригодената за живия живот и за живия човек. Защото тук не говорим за философия на някой, който полупиян пише своите философски трактати. Тук не говорим за учението на някой, който никога не успява да доживее своето учение въплатено в действителност. Тук не говорим и за учение на някое злобно божество, което си седи на небесата и гледа народа как живее. Тук говорим за единственото учение на единствения Бог, който остави небесата, който слезе и живя на земята заедно с човека и показа на нас, човеците, че това, което Той иска от нас, не е непосилно за нашата човешка природа. Показа ни, че това, на което Той ни учи, Той самия няма нужда от него, а Той ни дава правила, дава ни съвети, чрез които ние да живеем по-качествено сами за себе си и като общество. На това искаме да се научат децата. Да. И затова настояваме да се изучава вероучение в българските училища, предмета религия. Настояваме и се молим. Това е ежедневна молитва на всеки един духовник, православен, римокатолик или мюсюлманин, или всеки един, изобщо. Защото ние знаем, че този народ загива и този народ загива именно поради своето не неверие, поради своето безхаберие. Защото не може да очакваш от един човек да е вярващ, при положение, че никой не си е направил труда да го научи дори как да се прекръсти, какво е това вяра. Не може да се сърдиш на някой, че не знае азбуката, ако в училище не преподаваха предмета български език. Нали? Тогава как можеш да се сърдиш? Не можеш. Не можеш. Не можеш да се сърдиш на някой, че не може да сметне лицето на един квадрат, ако в училище не се преподаваше математика. Тогава на кой се сърдим ние за това, че народа ни няма морал и няма устой и всеки ден четем и слушаме за ужасяващи неща, които се случват? На кой се сърдим? Можем да се сърдим само на тези, които лишават нашите деца, както са лишавали и нас,
И ние нямаме право да лишаваме децата си от, както казах и в началото, от правото на информиран избор, как да живеят живота си, в кой Бог и как да вярват. Да вярват ли изобщо или не. Исках да ви питам за преписването на книги. Те са се случвали в скита Свети Никола или тук в манастира? Интересно е да се отбележи, че Троянския манастир има богата традиция в преписването на книги. Тъй като според историческите извори, това, което е достигнало до нас, книги са се преписвали на две места. Основно в манастирския скит Свети Никола, където е било и първото монашеско училище, където е било и мястото, на което са се подготвили бъдещите монаси, учители. Основна част от тяхната подготовка, ведно с изучаването на часослова, на псалтира, изучаването на българския и на старобългарски или така наречения църковно-славянски език, е било и преписването на книги. Тъй като вижте, то има много интересно двояко значение. От една страна, по този начин се усвоява материала на буквознанието, или иначе казано на четенето, книгочетенето. От друга страна, по този начин са се произвеждали нови книги, които да бъдат в полза на все по-разширяващата се образователна система на неосвободена България, все по-разширяващата се църковна система с строящите се храмове, с откриващите се килийни при църковни училища. Така че основно на скита Свети Никола, който всъщност там се намира и най-старата запазена манастирска постройка, а именно храма Свети Николай, който е в скита. Там се развивала основната книжовна дейност, в това число и преписването на книги. Заниманията по така наречената сега от нас калиграфия или красиво писане. Другото място, на което се е случвало това прекрасно занимание, е самия манастир, в който се намираме. В двора на манастира всички могат да видят, има една много висока кула, която завършва с кръст, под него камбана, и под камбаната има едно осмостенно помещение, наречено също октагон, което има 8 прозореца, изключително светло и просторно помещение, което е имало различни функции в годините, но основната му функция, с която и е създадено фактически това помещение, е именно то да бъде място за преписване на книги. Тоест, какво разбираме, че по-сръчните и по-книголюбиви монаси, тъй като, знаете, хората са различни, винаги са били, по-сръчните и книголюбиви монаси са имали послушание, не просто възможност и желание, но поставено послушание или, иначе казано, възложена задача, задължение да преписват книги. В нашата библиотека, в нашия библиотечен фонд, в специално помещение, при специални условия се съхраняват някои от запазените ръкописи, които имаме в манастира. За съжаление, много от тях в годините са изгубени. Други са вероломно отнети на манастира под предслов, че държавата ще ги пази. Времената са били различни, знаете, но слава Богу има много книги, които са иззети, разбира се, от държавата и държавата наистина е успяла да ги запази и те са станали обекти на научни изследвания, но това само потвърждава факта, че в Троянския манастир всъщност имало много сериозна школа, калиграфска или книжовна школа, в която са се преписвали книги много активно. Ние съвременните хора, когато отворим такава книга ръчно изписана, винаги се чудим това майсторство, как са го овладявали хората. Не са се разсейвали? Това ли е бил начина? Може ли да предположим? Не са им звъняли телефоните и не са получавали известия от Инстаграм, от Фейсбук и така нататък. Не е имало толкова фактори, които са могли да ги разсейват. Да. Това е била една от причините. Другото, което е много интересно да се каже, това, което до нас е достигнало като калиграфия, или, простете за чуждицата, като някаква екзотика, едва ли не, тогава всъщност не е била толкова рядко срещана.
Разбира се, за главните букви, орнаментиката, която е била по страниците. Особено красиво, изящно изписаните букви, те са били дело на изключителни майстори, на изключително майсторство. Но като цяло, изписването на буквите по красив начин, то е било норма. Тъй като тогава хората си имали друго отношение към Словото. Самата дума Слово е будила в българина страхопочитание, защото Слово е едно от имената, библейските имена на нашия Господ Исус Христос. И когато четем в Евангелието от Йоан, че в начало беше Словото, тук не се има предвид, че някой е седял някъде си в небитието и си плямпали, си говорили нещо един на друг. Не. В начало беше Божието Слово. В начало беше нашия Господ. И Словото беше от Бога и Бог беше Словото. Хората са знаели това. За тях е било чест и привилегия да боравят със Словото. И са работили много финно, много внимателно. Не случайно ще чуем и за съществуването на този грях, който се брои за сериозен грях, именно празнословието, т.е. казаната на празно дума. Словото е нещо свято. Не случайно светите братя Кирил и Методий са прекарали години наред и в затвори, и в изолация, и са били преследвани и гонени. Защо? Заради едните букви, ще каже някой. Не. Словото е нещо свято. Божието Слово, което трябва да стигне до всеки човек, тъй като сам Господ ни е заповядал и казал на апостолите си: идете и научете всички народи, като ги кръщавате в името на Отец и Син и Светия Дух, и като ги учите да пазят всичко, що съм ви заповядал. Или иначе казано, имаме задължение да познаваме Божието Слово, да познаваме това, което Бог ни е казал и ни е заповядал. И затова тия неща, които сега за нас са екзотика, калиграфия и прочее, тогава са били норма, тъй като не е имало небрежно отношение към Словото. Никой не е писал думи със съкращения, никой не е писал думи и така, има предвид с обидни съкращения. Разбира се, съкращения са използвани заради скъпата цена на материалите. Но това е една друга тема. Имам предвид, че никой не си е позволявал да изкривява думи, да ги изписва неправилно, да хаби Словото на празно. Никой не си е позволявал. И това ще го видим до не толкова отдавна, когато в българските училища се е учил краснопис или по-гръцки казано калиграфия. Ние ще видим, че българина, и не само българина, като цяло всички просветени християнски народи на старата госпожа Европа са учили своите хора, своя люд, своите човеци на красиво писане. Защото това, чрез писането, ти донасяш Божията истина до другия човек. Чрез писането ти донасяш своята добрина. Чрез писането ти предаваш своята милост, нежност, любов на другия човек. Чрез красивото писане ти преписваш за себе си думите на свещения текст и така ги влагаш в сърцето и в ума си. Чрез красиво отношение към Словото. Тъй като красивата форма във всяко едно нещо, не само в Словото и в писането, показва красиво отношение. Нали? Ти правиш нещо да е красиво, една дреха да е красива, една стая да е красива, една картина да е красива. Не заради самоцелното благоукрасяване на едно платно с бои или на един парцал с цветя, ти го правиш от уважение и от отношение. Било то към себе си, било то към ползвателя на това, което ти правиш. Но красивата форма демонстрира красиво отношение към нещото. И затова в Възраждането красивото писане е било норма. Дори ако погледнем така наречения бързопис на късното Възраждане, той също е красив.
Там също няма една черта сложена къде да е и как да е. Там също няма изкривени букви, там също са малко неравните букви и така нататък. Хората са се старали изключително много да бъде всичко красиво и чинно, що се отнася до Словото, тъй като това е показвало тяхното дълбоко и същинско отношение към красотата и към силата на човешкото Слово и на Божието Слово най-вече. Много благодаря. Всъщност това предавам и аз на хората, с които работя относно красивото писане. И им казвам, че химикала не случайно е създаден за еднократна употреба. Исках да ви питам, коя е вашата любима буква от старобългарската азбука? Буквата Веди. Знание. Защото Бог ни е създал да сме разумни същества, да трупаме знание и това знание да го ползваме за своя полза и за полза на своите ближни. Разбира се, има и тънкия момент, че Свещеното писание казва, който трупа знание, трупа печал. И наистина е така. Но тая печал, тя не е по нещо мимолетно, не е по нещо временно. Трупайки знание, особено свещено знание, ти трупаш печал за това, че осъзнаваш как си се отдалечил от Бога. Осъзнаваш, че си постъпвал или постъпваш неправилно. За това, който трупа знание, трупа печал. Но все пак, ние сме призвани да знаем, да трупаме знание и да ги използваме благородно в своя полза и в полза на всеки един човек, с който Бог ни среща в нашия живот. Буквата Веди. Знание. Благодаря. Завършваме с тази красива буква. Може да се обърнете към нашата публика с едно послание към тях. Скъпи приятели, пътя на буквите е пътя и на Божието Слово. Тъй като светите братя изнамериха кирилицата, изнамериха глаголицата, и подир тях свети Климент кирилицата, за да може именно Божието Слово и светото богослужение да достигат на достъпен и разбираем език до нас. Не просто до уния хора тогава. Да достигат по правилния и разбираем достъпен начин до нас. И до днес нашата света църква не е оставила техния завет и се труди за това богословието, богослужението, свещеното писание да бъде достъпно за всеки един човек. Знайте и помнете, скъпи приятели, че църквата, светата ни църква, е една детелюбива майка на всеки един човек. Всеки има своето място в този прекрасен богочовешки организъм. И най-интересното, може би, което ще ви кажа, е, че за всеки един от вас, за всеки един човек изобщо, някога, има библейски стих. Без значение кой си, откъде си, какво харесваш, какво обичаш, какво не харесваш и не обичаш, през какво преминаваш и си преминал. Разгръщайки страниците на Божието Слово, ти можеш да откриеш това, което Бог иска да ти каже. И ти със сигурност ще откриеш изхода и от най-тежката безизходица. Защото това, което не е възможно за човека, е възможно за Бога. Но нищо от това нямаше да го знаем, ако Бог не ни бе дарил с великата дарба на разума и великия дар на словесността. Бъдете разумни и разумно ползвайте Словото.